Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в един от последните епизоди на The Forest, понеже днес ще се запътим към финала. Преди обаче да отидем на там, аз съм си събрал доста кокали и сега ще си направя Bone Armor, като преди това обаче ще си взема и ето тази, но няма да я слагам преди срещата с финалния бос, понеже преди това естествено може някой да му удари и по този начин ще ми навреди на бронята, затова... Преди той ще си направя такава само от кокали, от какво се нуждая още, от плат и готово. Ами, свършиха кокалите, останаха ми 5, трябва ми само един за още една броня, плюс че ми остана още една броня, която не съм сложил и в момента съм на фул армър. Ето че стигнах към тази пещера и е време да влезем. След като влезем, знайте... Няма връщане назад. Така, да си извадя фенерчето. Ето. Така, за по-добра видимост. И, здравейте, трупчета. Фул съм с часовници, така че не мога да вземам. Пазете се, оле-ле. Каква гносотия само. Сега, ако помните, тук има да слизаме доста време, но това не ме притеснява. Но ето той ме притеснява! Нагоре! Нагоре! Удари ли ме? Не! Не ме! Добре, ами ще се опитам да убия този мутант от високо. Чакай сега. Още една броня ще си имам от мутантче. Леле, чакайте, че аз ще изпадна. Ето тук сега го загазих. Трябва да държа копчетата назад. Трябва да се извадя през това време. Ето така. И тук ще изхъби малко стрелички. Но няма проблем. Аз съм се заредил. Качих се на доста добро място. Проблемът е, че малко се клатя. Ето така. Бум. Уцелих го. Сега малко да изчакаме да погори. Добре, мина му. Втори рунд. Чакай. Къде избяга? Ще го уцеля ли? Оцелих го толкова далеч! Уоу! Това е канибал. Демит. Добре. Не съм оцелил него. Пуда му се не види. Паднах долу. Защото не го виждам оня. Така. Боже мой! Какво направи с оградата? Леле мале, направо я срина, а кръстовете се бъгнаха. До сега не съм се бил лице в лице с такова нещо. Поне така си спомням. Не знам дали е удачно да вадя сега лъкът с стрелите. Чакайте да прегледам. Така, добре. Започваме една доста ожесточена битка. Ето, че ми свали малко армър. Стои така. Стои кратко. Пързо. Оу! Добре, поне си бавничък. Пропуснахте, а не уцелихте. Добре, ето сега вече малко се забърза. Газ! Добре. Тази битка ще бъде наистина напрегната, но аз няма да се предам. Ще изляза победител от нея, то е ясно. Но въпросът е колко време ще ми отнеме този мутант, за да го убия. What the fuck? Откъде паднах, боже мой? Да му се не види, такава простотия до сега не бях правил. Но, знаете, за всичко си има първи път. Оп. Сега малко трябва да го поразигравам. Опала. Със стрели ще те убия. Мале как се смее изрудско или това е болка. Умря. Добре. Да си взема хапченца, защото паднах от наистина доста високо. Махни се бе запалко, ти не ми вършиш работа. Така, стрелите и сега. Най-важната част. Бронята.
Сега ни чака един доста дълъг път надолу. Но това не ме притеснява. Така. Проблемът е, че се моря дори и когато слизам. Което е малко малумно. Още надолу. Абе, да ударим дъното пък, да видим там какво има. Оу, това е малко по-дълго въженце. Айде де, маза спах. Сега. Трябва да използваме Climbing Axe-а. Хайде. И да минем отсреща. Хоп. Готово. Тук пак сме надолу. И може би ще има още веднъж два пъти най-много. Да. Тук пак трябва да се прекачвам нататък. А не, всъщност мога и надолу директно да продължа. Там не виждам да има нищо. Така че караме право надолу. И да видим. Оу. А. И сега какво? Тук има само една книга. Добре. Надявам се тя да ме пази, обаче ние трябва да минем отсреща. Понеже от тук няма никакъв път. Беше просто за дъне на улица. Чакайте. За какво я държа в ръката? Оле-ле, мале. С това ли ще убия финалният бос? Като му прочита книга. Интересно. Няма значение, минаваме отсреща. Взел съм си достатъчно запаси от всички, така че предполагам, че няма да имам абсолютно никакви проблеми. Хоп. Пускаме се надолу. И... това май е краят, ако не се лъжа. Я да видим. Да, точно така. Вече сме на дъното. Сега да си извадим катаната и да бъдем готови за битка. Тук имаме бебета, имаме и канибал. Естествено, първо ще се вземем с канибала или пък не. Оле-ле. Ами добре, с него се захващам. Само че с този тук, който ми изскочи от някъде другаде. Ааа! Много мрази, когато са повече от мен. Това бебе трябва да го разкарам. Какво направи, бе? Той ме удари май. Така, понеже в момента си инсталирам GTA, защото имах проблеми с нея. И... играта ми се минимизира. Няма значение. О, здрасти. Не! Не! Пак се минимизира! What the fuck? Не, пауза! Ада му се не види, бе! Гледайте колко армор само ми свалиха! Това не е сериозно! Знаете ли, че аз имам и резачка, така че не я мога да използвам за тези канибали. Мисля, че ще бъде по-ефективна, но ще видим по-нататък, когато ми се съберат малко повече. А сега да се мушим от тук. И къде излизаме, ако не е тайна? Някаква пещера. Така. Тук имаме пръчици. Охо. Спомням си го това. Ние сме надолу. Друго, кое се сетих, че не съм се бил с дебелия в The Forest, поне в този сезон. Защото в първи се бих, във втори също май не се бих. И сега пак няма да се бия. Това няма значение, изпотрябвал ми е. Тук имаме палатка, където естествено ще си сейвнем играта. Освен това имаме и картина. За някаква пещера. Не ми трябва. Тия черепи не ми трябват те. Ами, нищо ценно. Да продължаваме напред. Здравей, канибалчо. Ела сам, ако може. Не ми трябва други гости. Абе, what the fuck, бе. Все едно казах, елате 100 човека. Не. Тук стана тежък провал.
Леле, боже, колко много армор ми свалиха. Толкова много до сега не са ми сваляли. Другият вариант беше да дойда без армор и просто да се хилвам, когато ме атакуват. Тук обаче ще се наложи да си напаля кемпфайерът и да си изпека някои части от тия канибали, за да си върна част от армора. Ето така вече сме по-добре. Да си извадим фенера обаче. Тук трупове всичко пренесох там, накълцах, оправих. Само че май не трябваше да си го слагам, а трябваше да го запазя за по-нататъка, а все тая. Добре. Видим какво още ни предстои да срещнем. Така, тук имаме барчета, които естествено си вземам. Тая страна трябва да я щупя, ако не се лъжа, зад нея отново трябва да има пичове. Точно така. Здравствуйте. Какво става, братя? Ще запаля обаче аз един динамит. Не, не. Чакай, чакай, стой! Не знам дали убих някой. Обаче трябва да си извадя катаната. И... Фенерче? Абе, не, той бе. Добре. Осветява мъничко. Стои. Ето така. Елате сега. Един съм го направил на дроп с арма. Красота. Той един е малко по-черен от другия лача. Ходил повече време на море. Айде и ти сега. Ти последния, давай! Падай! И... Атай на гълда се с вода и умря. Супер! Изчистих ги доста бързичко тия тримата, което е добре. Тук имам бебе, не трябва да го подценявам, знаете колко опасни са бебетата. Сега ще си хапна снахче. Оле-ле, стори ми се, че чух нещо. Мутант! Трябва да скача някъде. Не искам да поемам повече демидж. Така. Сега бързо да го цапна, докато се разхожда. И докато имам видимост. Проблема е, че не мога да съм с лък. И... Оу! Ма той е още един мутант! Защо пък не? Добре. Повече брони за мен. Само че ще си изкъбия доста стрели. А в момента не го виждам дори. Трябва само да го оцеля. Така, хайде, хайде, хайде. Стой, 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 стой. Само трябва да те оцеля, за да дойдеш насам. Хоп, готово. Онзи другият къде обаче? Абе, тук не можеш да се качиш, нали? Добре, стой си долу. Не ще да мре! Колко стрели му вкарах, тъпата тиква. Ето, че най-накрая издаде багажа. Онзи там си е... Там? Чакай. Вземам ти бронята. Тук обаче чувам бебета, които трябва да убия. Така. Ей, че много бебета. Твари гадни. Оу, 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 оу. Нещо ме оцели. Въй. Скапало бебе. Не бе. Гледайте колко много армор ми свалиха. Какво стана, бе? Прекъсвам и батерията. Откъде скачате вие такива малки тебелчовци? Не мога да те оцеля заради... Вижте го как се влачи тлъстото нещо малко изрудско. Окасна ми фенера. Батери. Добре. На фул батерия съм, обаче бронята ми е вече нищожна. Няма що. А и си изгубих мутанта. Аха, ето там. Светлината се поуправи вече. Оу-оу-оу-оу, видя ме! Така,
Хайде, лана съм. Той май се глична обаче. Заедете ли с работа? А, не, идва. Вдигнало си е крачетата. Къде отиде бе, приятел? Нещо те загубих. Чакай. Фенера. Аха. Ето там. Ей, пропуснах. Ти се не види. Стой на едно място, не мърдай. Уцелихте. Екстра. Оха, ето че умря и този. Чудно. Да си взема сега, обаче всичките стрели. Си взема бронята. И вече мога да се запътя към онази голямата дупка. Само трябва да видя на къде беше тя. На тук идвах ли? Изглежда, че не. Оу, канибал. И по-добре да не бях идвал. Чакай сега. Сам ли си? Ако си сам, ще те оправя бързо-бързо. Така, умри. Оле-ле! Откъде се появи ти, бе? Някъде зад мен си била. Добре. С Богом. Не знам за вас, но аз вече се поуморих. Тук имаме пръчки, което е добре. И сега след като преплувам това, вече знам къде се намирам. Така. След този басейн, или така да го наречем, имаме едно малко нагоре. И след това там се намират онези врати, където трябва да се поставят разни оръжия, за да се отворят. И по-нататъка вече имаме голямата дупка. Тук сега трябва да поставя динамит, преди това обаче ще замръзна и трябва да си направя кемфайърче. Ето така. Палим. И... Аз обаче не успях да го взривя, понеже ето този мутант, който обикновено седи тук. Отново е тук, а ръцете ми замръзнаха, лад! Не мога да си запаля огън ли? Добре, запалих си. Вцепених се от страх май или от студ. Няма значение, кое да е било от двете, все не е добре. Аз обаче, хората, тук ще приключвам с този епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието. И благодаря, че гледахте. Бай-бай!